Мало, бе. Здравейте всички, аз съм Том Алекс и играем пак с... Играем с някакъв човек. Някакъв с мене. Борил и с мене. Борил. Ти си Борил? Аз съм Борис. Яш! Яш! О! Боли, добре ли? Ау. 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 О, бихта! Борил ма уби. Коткодяк. Ела ти, яш пилишко! Какво оце ли ми пи... Оце поле! Ще сплатиш? О, колко много димиш! Бам! Си, две димиш ще взе. Или ти ме взе, не съм сам. Мистерия. Стига Аз го убих! Ела тука! Как те кажеш? Ще се отмъстя за Поли! Няма да си отмъстяваш за Поли! Сюжмо! Тя беше тъпа. Ама къде 10 секунди остават, бах тъп. Ау! Казах ти! Борил победи. Стига Еба си просто аз имам много кила, как имам много кила, бе? Аз имам... Тома, аз ти взех кила, зато и взех ти кила, Тома. Да, ти ми взе 2 кила даже. И после те убих. Къде си? Поли! Е, пастата просто птичка. Поли. Тя ти да яде друг човек. Не харесва месото. О, мага, Борис е назаре. Това е между мен и Борил. Ще се прибия с куката. Как оцелих Поли? Той беше Човек имаш един голям такова са... главата. Имам едно голямо в главата. Имаш едно голямо копие. Имаш едно... Ооо, да Проблема. Ама сега ще спана като разбойник. Що разбойник съм. Лава! Той е много гадно, ма, под него лаги. Тук се гадям. Кой иска Боре с Барут? Бори ли искаш ли го? Кой го иска? Ау, маля. Парти! Я стой до ти нещо. Хим срещу Тома. Добре, хубаво. Айде. Къде е той? Ето го бе, бима. О, мага. Аз го убих, спокойно. Не си виновен. Борис, ти що ни помагаш, бе? Ела бе, чурба джибуха. Къде отиде то? За тебе, бяга след тебе, ще оцели Тома. Стреля върху тебе. Аз стрелям по него. Не е вярно. Не лъжи. Чурбаджито бухал. Тома лошо е да лъжиш, не са ли те учили? Патроните, броните, бе. Нямам барелът ми. Бастига му. Аре дай, меч. Меч с меч, сопа с сопа, дупи с дупи. Гъст с гъст. О, по циклата! Мале, остатка. Лавата си! А, не! Стига де! Не, видя ли какво направих с меча? Изгорях. Нищо, поне победих. Аррррр! Не мръсни кучета! Още ли имате ти? Путен так, да. Назаде, назаде! Който е? Отиди и виж! Заповядай, Тома, една стрела в газа. Абе, защо срещу мене, нали сме тимове? Къде? О, чао, Бориле! Тук си заиграй тук. Аз Борис забрави. О, гръбнахта! браво. Бомбандирахта! Аз игра с разбойника. Аз играх с Диабайби. Ела ти да се пием, бе! Кой иска? Ела ти да пием! Бориле, аре тим срещу този Ела ти да пием, бе! Отиди да пиш с Тома. Аре, ела да пием. О, взе ти демидж! Момче, са те знаеш от тебе, какво прави? Да ти си зъл? Ами какво проблем имаш ли си? Виж Борил къде те чакали. Абе, какво е? Как изведнъж мене ме нападна? Ми бях на малко всяко. Подробности. Аз съм сяпак, съм на малко. Аз съм нов. Играя от 7 секунди. А то сме изяди Колко пилито. часа имаш? Нямам един ден. О, убих та.
Аз за... Ето ма! Ние с Бориса винаги се сбиваме за те печели. Еми не се сбивайте, аз съм имал G-Pro, разбойникът. Добре, аре ни да бил... Трябва да ми дадете, кой иска да пиеш мене? Аз искам. Мила, Където е? мила да пием. Заедно бе. Ого, 38 си. Ко правиш, бе? Как го фърли като ми? Ела да те забуча, бе. Не бе, искам да... Аз тук търся друго нещо. И? Защо не мога, не ми даш да смина. Буп? Няма да правиш чиш от мене. Буп? Не обичам шишове. Едно XP, бахти малко. Ко правиш, бе? Как можеш да ме разстрелваш тъй? Шарава? На кой му пука? Лош куче. Далеч! Аре, бе. Бурле, айде. Омага. Отмъсти ми, сега кой ще победи? Кой ще победи? Бурил или Борис? Айде! Бях на малко. На колко стана? Направо та проби. На колко стана? На много. Значи аз съм. Еми аз просто Ние гледах броиме ние еднакви кило имаме с Бурил. Исках да го оцеля. Кой ще пи с мене? Аз имам Боли, един ти кил. ли ще пиш с мене? Идвай. Аз имам един кил. Раз. Абе, мама. Ма за кого ме стреляш, бе? Бурле, ти си ме набил много тъп. Аз го гърмех, убивам това, че има биш мене. Не бе, аз пробвах да оцеля Тома, но без да искам тебе да оцелих, защото имаш един през лицето. То се плава. Няма да ме хванеш. Защо се плава, бе, това? Те За момент бе. са те учили да не ходиш в лава, бе, това. Кои не са те учили? Ами то те викингите са тъпи. Аз куда? Ще играеш с викингите. Защото няма как да смена. Някой трябва мини спектатор. Айде бе, ела тука. Иска си бягал, най-после. Целеч! Айде Тома. Мама си да еба. То се обижда сам. Знам. Защото сме братя, знаете, че снимам, нали? Да. Какво да правим? Какъв е живота такъв? Аз знам, Но такъв е живота. Взех 2 ачивмента, като победих оня първия път. Обичам да съм пират и обичам да пия алкохол. Кой иска с мене? Айде, Борисе. Идваш ли? Но, давай. Айде, стой тука. Стой тука, бе! Ко бягаш? Хубаво е, дай. Айде. Чакай. Не ми взе, девче. Той на мен взе. Какъв позабисал. Ела бе, пиратчо. Аз съм пиратчо. Как изтървах сериозно? Аре, Тома, искам само една глава да ти бия, аре. Няма да ми биеше на глава. 43 XP, огъза го. Еми не ми даваш да сменям оръжията си. И на кой му пука? На Борил. Борил се зарежда, Борил си не му бука. Ами какво искаш, момче? Шътка? Пари искам, пари. Няма пари за тебе. Аз по едно време първия ми клип, дет почнах, май играх с някакви прота, не знам. Да е. О, видяхте ли имаше ракета? Ой, как джойна от Бурил. Нищо. Не, Защото Борил прото. тя мине от мене, Борисе. Ого. Ти какъв беше? Пират. Не мога. Бaaaaаа. О, то с Ники се зае с мен. Хубаво е, Ники. Нека сме приятели. Айде, Николайчо! Има замера мене, би също тях, те са двама. Давай. Забравяй. Умри, Никичо. Бах се. Никито ли? Оцелвам го, Ники. О, айде! О, първият ми кил. Право на тебе. Мали, двама срещу Борил печели! Он изобщо не ви е бил деми явно. Не, би ми, аз съм на доста малко. Мен ще ми би той. Аааа! Нищо не целих. Да, двама на мене. Ау. Братва. Стига, пас бях на малко. Белджи разбойник. 30 минути, ма. Някакъв мина от Не тебе, мога. Борисе. И от мене мина, Никито мина от мене. Бурила сам чакаш мина от него. Минах ли Бурила? Да, минах с него. Хубаво. Кой ще пие с мене? Искам само... Папагала му умрасен. Зад ушите ще. Оооо! Запардосахте. Бам! Съжалявам. После те убихме. Аз так гледам тебе. Ники, моето му...
Омага, Никито има 125 кръв. И ми да, берзъркър има повече кръв. Тома има 300... Победа! Браво. Пиратите са най-добрите. Борисе, ти бъди първия, дето е Да, аз съм първа, най-трябващ аз съм първа. втория. Аз съм първи. Двой сменила. Чао. Давай, аз съм първи. Аре, не мога да сменям оръжията, ще не ми дава понякога са бъга и не ми дава да сменям оръжията. Искам да сменя да пия вино с вазе. Бах чуто. О, целих някак. Тома, това вино... Много ми писва от него. Идвам, искам да се напия, да се прибия. Айде. И... Тука ми идва този алчно отзади и иска да ме наби. Какво е той оръжие, де той бе? Игнаш. Вече съм снайпер. О, айде, 2 на 2 на 2. Снайпер! Вече сме 2 на 2 на 2. Двама ли? Да. Аааа! Аз ще гледам Бру. Бурле, давай. Ти седи. Тъпия папагал, заради него сега ще умре. Ей! Тома е алчен. Къде е другия? Вие сте трима, Тома. Къде са другите? Ти са отдолу другите, бе. Аз минах първия, Борисе. Аз съм стрелец. Победа! Ми, То са вие сте бързи. трима. То седиш отдолу и не му пукаш. Вие сте трима. Колко ми мърсни, грозни, И нещастни. какво да правим? И ви бъдете трима. Шибе. Инструменти. В момента микрофона ми е точно в лице, в устата си едно горе-долу, защото да се чувам по-добре. Борисе! Ха! Пропуснах. И за малко. Дявол го взел! Коре, чако. Там! Вали този голям меч, майстор. Где ма да ме удръш този голям меч? Къде сме приятели? Искам да сме приятели. С тебе неща, моето момче. Давай двама на мене, баси! О, нападна. О, първа кил. Борисе! Помагаше! Гръмнаха ма. Нещо гръмна до мен, ама не знам какво стана. Бях аз. Аз ще ги изчакам да се изтребят те, нали, единия път ще остане малко кръв и ще ги килна. Замесвайте ме. Ето, готово. Идеално вече. Не мога да стреляш. Защо не мога да сменям оръжията? И при мен забъгва понякога ти е. Вече 2 пъти. Ето смениха. Аз съм на малко. Бях на малко всяко. Пиратите завърха! Да, то се Тома, твоите добър. Какво да направя? Аз съм най-много килове в сървъра. Броя на второ място. Ти имаш много кила, само да ти кажа. Аз съм 2 кила. Кой иска да пи с мене? Беп. Няма проблем, оп. Тъпа гарда на мама. Тома, моля ти се сега, да не правим скандали. Няма да правим скандали, спокойно. Моля се, душа. Аре, душа, Ти не моля. обичаш скандалите. Не обичам. О, хвале, изяди го бе. Изядох ли го бе? Умря ли бе, дете? Да, това ще е Получих ачивмент за... Искате ли в някой друг сървър? Не, остави тук какво. Да, то си бъде добрия. Да мина ли от вас? Какви са правят? Ми няма пускай, да. Ще мина, вие сте рицарите, нали? Да. Палени. Ще мина от викингите. Не да го изтребим този. Стрела мой бас тук. Да изтребим този пират. С Т. Вижте колко е силен то. Да, но чак мен го изправил. Правда уби. Най-добрия, Ти си добър, най-силния. Борисе, зато и ти го. Кога ще умря? Що умре, бе? Гювеч, защо умре, кажи? Го кръпнаха яката. Това защо умре, като не съм добър, а? Кажи Да ти, те равим. Повече точки от теб. Ой, аз съм на тарица. Не се бием да нападаме ония пирата. Къде той? Зола, бе, зола. Запъртасах му тъпото нещо. Без зоба! Абе, без зоба ти каза, бе. Мале, той нещо по-добър демидж би.
Викинги! Нападане! О, мага! умря. Наша ма стреля. Да, умре. От вас сега. Не мога. Трябва да мине някой от друг отбор. Той... Те скоро сега ще намахнат. Те скоро ще намахнат. Някой. Никито са сладни, защото ще го убият някога. Муахахаха. Бързо може да ми... То ми може да ми... Не мога. Можеш? Двама сме. Не мога да мина, бе. На двама, да, идеално. Аз ще гледам Тома, ако имам. Томарлекс, обаче. Томарлекс. И той е същото. Да. Мене ма е срам да се казвам истинското име. И му трябва да смениш името, има още един да геймплей някой си там. Няма да се тъй само за да го има, иначе ще го сме. Викингите печелят, печелим, ей! Не знам как да се казва. Иллюзиониста победи всичките. Смаза ги той. Ти може да го направи по 20. Може да го кръстя да Кинг. Опа, чакай да убием. Пирачо! О, боли! Си моето имане, ти ми взе душата. Назаде! Мале, как ма цели тос. Кръсти го и играй синове. Еба си, Бран свенове! Ах! Аре, да чека в друг сервер, де. Стига е! Хубаво някой друг, аз ще прати. Сега ще спирам клипа или... Ами натисни там за стоп. Ще спра клипа и после ще почна нов направо. Бе, нямаш такъв бутон, дето за на Не, пауза. няма на тази програма. Хубаво. Добре, айде. Хубаво.